А в Китай смятам, че не са само две двойки. Там предполагам, че има много двойки. Но в България, когато сме имали две смесени двойки в една възрастова група, винаги са се борили една за друга и са имали много добри изпълнения на международни състезания. Конкуренцията в народна почва води до големи резултати на международна сцена. Сега да си кажа правото, предишната двойка ми харесва повече. И на мен така. Имаше. Те се считат